какво е биохакинг. Биологично влизаме в средата на клетката, излъгваме тялото така, че да го накараме да направи най-доброто в себе си. Бих премахнала всичко, което е свързано с пакетирана храна. Аз искам 5% в началото. Да. Давам ми 5% доверие, от тия 5% аз му показвам 10% резултат и оттам насетне той все ще се увеличи този процент. Да. Аз винаги давам на моите пациенти един съвет: 3, 2, 1. Как да бъдем вечно млади. Застаряването е болест. Това, което мен ме интересува като всяка друга жена, как да изглеждаме вечно млади, но вечно здрави. Важното как се чувстваме. Най-вече проблема започва от червата или the gut health. Психиката ни е основен причинител на всички заболявания. Кето, pescatarian, vegetarian, високопротеина, нисковъглехидратна. Става модерна една диета. Супер, ние можем да ядем и пържени храни. Хората не знаят, че това е нещо, което им прави тялото все по-мързеливо. Какъв съвет би дала на хората, които ни гледат сега? Не спазвайте диети. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Зад кулисите на здравето на VIA Clinics. Вашия доверен партньор в избор на лечебно заведение и специалист. Днес ще ви представим лекар, известен в цял свят. Изключителен здравен специалист в сферата на диетологията. С дългогодишен опит в оптимизирането на здравето чрез правилно хранене. Аз съм Диана Иванчева и днес ще имам честта да си поговоря с доктор Анджи Казабие. С нея се познаваме повече от 10 години, затова този разговор за мен ще бъде много истински и личен. Тя е работила с някои от най-известните световни спортисти, високопоставени личности и знаменитости като Силвестър Сталон и Джейсън Стейтъм и адски много други. В днешния разговор ще надникнем в нейния свят, придобивайки знания за това как храненето може да трансформира не само нашите тела, но и нашето съзнание и оттам нататък живота, който живеем. Казвам здравей на доктор Анджи Казабие. Много ми е приятно, че си тук при нас. Радвам се, че ще си говорим за теми, които са много актуални в момента и това са здравето, красотата и дълголетието. Една от темите, които изключително много мен ме вълнува, е биохакинга. Предполагам, че и за нашите зрители ще е много интересно да говорим за тази тема. Нека първо да обясним за тях какво е биохакинг. Биохакинг е модерна дума, която хората използват, за да могат по някаква степен да разберат хората, че ние биологично влизаме в средата на клетката и почваме да разглеждаме генетиката и начина, в който можем да подобрим всички функции в тялото. Защото реално клетките са отговорни за абсолютно всички функции в нашето тяло и съответно по този начин ние успяваме по принцип по някакво време идва по-сложно за нас да го разберем, медитация, нервна система, хранене на клетка на клетъчно ниво и много други неща. И по този начин излъгваме тялото така, че да го накараме да направи най-доброто в себе си. Възможно ли е да бъдем вечно млади? За мен старостта или не повече от болест. Няма човек, което да застарее клетките, ако няма как. Ние да застаряваме клетките, ако не се грижиме за тях. Всъщност, ако се грижиме за клетките, няма как да застареят. И за мен застаряването е болест, която ние стигаме след многократни проблеми и многократни грешки, които правим по принцип в нашия живот. А кои са тези грешки? В смисъл, какво не трябва да правим, за да бъдем... Те са много малки неща. Спреме тази, този процес.
Да. Процесът на застаряване започва още от млади. Как храниме детето? Първите 7 години са изключително важни, защото това вгражда основните неща, които едно дете трябва да следи. След това почваме с спането. Изключително от важност да имаме поне 8 часа сън. И то не е всеки сън, а всъщност пълноценен сън, защото между 9 и 4 сутринта това ни е система. Точно тогава нашата система рестартира и се детоксикира. Когато не му го даваме тези 8 пълноценни часа, няма как да не се дава грешка тази система, защото не й даваш никаква почивка. Достатъчно да хидратация на тялото. През най-простото нещо, което е вода. Колкото се може да намаляваме стреса. Аз лично съм пробвала едни от твоите продукти и това е твоя пробиотик. Как можем наистина да се справим с тази инфекция в червата и микробиома? Значи, като цяло, проблема започва всичко от главата. Но аз казвам, че менталното. Но най-основният проблем идва от червата. За мен е мозъка, основният мозък са червата. Да. Защото мозъка създава някакви сигнали, които на първо място отиват там. Както, примерно, когато сме на изпит, първото нещо, което усещаме е някакъв дискомфорт в червата. Този дискомфорт тук води до друг дискомфорт тук. Да. Какво значи това? Възпалението в червата и проблемите, които в момента 90% от хората ги имат, дали е подуване, дали е запек, дали е диария, дали са акнета, всичко се появява от едно и също място. Хормонален дисбаланс и неправилно хранене. Най-първото нещо, което трябва да се оправи, това е съня и почивката. Почивката не говорим за почивка, не говорим за почивка, която да ходим на почивка някъде, дали заминеме на море. Не. Истинската почивка на тялото. Пак повтарям, между 9 и 4 сутринта, това са часовете, в които организма успява сам да се справя с грешките и проблемите, които са в него. Точно тогава произвеждането на growth хормон или на растежният хормон става много по-високо. Точно тогава трябва да се изтеглим от телефоните или всички сини светлини. Точно тогава трябва да намалим храната и трябва да намалим и водата. Ще ми кажеш, защо вода? Защото реално и водата, която е приета точно преди лягане, може да ни пречи на основното нещо в нашия живот и това е почивката или съня. Съответно, аз винаги давам на моите пациенти един съвет. 3, 2, 1. 3 часа преди сън да няма храна, 2 часа преди сън да няма вода, 1 час преди сън да няма синя светлина. Даже имах един случай с един пациент точно преди 2 седмици беше на проверка при мен, на контролно, и ми каза, имах проблеми с косата, но забелязах, откакто изхвърлих телефоните около 8:30-9 и повече не отговарях, точно тогава почва да ми расте много по-добре косата. Викам, ето колко е ценен съня. Значи на първо място стреса е пряко свързан с съня и стреса е пряко свързан с всякакви заболявания. И то най-вече метаболитни. Понеже говорим за стреса, можем ли да преборим стреса с правилното здравословно хранене? Ще се преборим стреса с хранене естествено. Да. С медитация, но най-вече с медитация със себе си. Ние трябва да сме най-добрите психолози към нас. Към себе си. Да. Ако ми питаш какво съветваш твоите пациенти, аз не съм диетолог на моите пациенти. Аз съм повече като психолог, защото реално храната започва започва емоционално и с времето става навик. Ние в началото имаме някакъв емоционален период, много сме стресирани, сърдити, весели, притеснени и започваме или с прекалено хранене, или с по-малко количество храна. И това се отразява върху килограмите. Но с времето, ако това не се регулира, стигаме до хроничен стрес и лоши навици. Ние започваме с ядене, примерно, на малко захар или шоколад или десерт или каквото и да е. После с времето, това е вид наркотик, който се получава и става като навик.
Имаш ли пациенти, които имат точно този проблем, които идват при теб и имат хранителни разстройства и като цяло психически проблеми, свързани с храната? Бих казала 99,9% от хората имаме това проблем, включително и на мен, ако не съм осъзната с проблема. Всеки един от нас трябва да си има един час за него, в който в този час той сяда и преговаря всичко, което е правил през деня. Ако иска наистина да живее здравословно и да е вечно млад. Психиката ни е основен причинител на всички заболявания. Трябва първо да сме благодарни на това, което имаме и да не гледаме винаги какво трябва да имаме, а да сме благодарни поне на това и дай Боже да има и повече по-нататъка. Другото, което е, трябва да гледаме на тялото като един диамант. Защото този диамант, ако го притежаваме, ние ще му вземем каса, ще го слагаме в банката, ще се грижиме да го лъскаме всеки ден, но нашето тяло, което е много по-ценно от този диамант, и за съжаление, дори като имаме парите за този диамант, то няма как да се оправи вече, когато един път се е развалил. Така че грижата към себе си е даването на най-доброто от себе си. Аз винаги казвам, че ако аз имах възможността някой да ми обясни тези неща, които в момента знам за себе си, щях да изглеждам много по-добре, отколкото сега. И като се връщам назад с годините и гледам 10 години назад как изглеждах и как се храних, в момента бих казала, че съм на 20 пъти по-добре от това, което е било преди. И даже не си харесвам снимките преди 10 години. Точно това стремя да правя с моите пациенти. Супер. Опитвам, винаги им казвам, че това, което трябва да се направи, трябва да гледаме в бъдещите 20 години. Абсолютно. А не в бъдещия един месец, защото имаме някакво събитие и искаме да изглеждаме добре. А трябва да сме здрави, за да сме добре. Със сигурност ти си постигнала биохакинга на 100%, защото ние се познаваме от толкова много години и ти изглежда все по-добре и по-добре с годините. А какво е нещо, което не трябва хората трябва да избягват и да не го приемат, за да поне да направят някаква първа крачка към този биохакинг? За мен е забраняването, като цяло, ако забранявам на някой човек нещо, това му става още по-сладко. Така че аз не обичам забранените неща. Да. Но аз винаги казвам на моите пациенти, че съм отворила нов бизнес и този бизнес се казва Invest in You Bank. Invest in You Bank е банка, която всеки си е само собственик на тази банка и той всяка година инвестира по нещо за бъдещето в тази банка. Инвестиция в сън, инвестиция в почивка, инвестиция в качество на храна, инвестиция в правилно психична нагласа, инвестиция в намаляването на стреса поне с 1-2% всяка година. Аз всяка година, примерно, си подарявам на себе си на рождения ми ден малко процент намаляване в стреса, защото за съжаление не можем да го избегнем изцяло. Да. И също така някаква процедура, която ми подобрява съня или качеството на живот, или примерно някакви витамини, неща, които знам, че ще имат огромно значение върху моето здраве на първо място, а не визия, а здраве, защото без здраве ние няма как да имаме визия. Като цяло, кои са храните, които наистина трябва да изключим от нашата диета? Кое най-много влияе на нашето здраве? Значи бих казал, че в момента най-модерния, за съжаление, болест, това е рака. И виждам, че как процентите му нарастват с всяка една година все повече и повече. И това защото нашата храна става полуфабрикат. Да. Полуфабрикатите, доколкото се може, трябва да бъдат избегнати от нашето меню. Но преди това, бялата захар, колбасите, доматените пюрета, тия гъстите доматени пюрета и бульоните, и чипса. Това са нещата, които причиняват рак. Този дявол, който, за съжаление, ни отзема живот, може да ни отнеме живота. Затова тези са основните неща, които трябва да бъдат спряни.
Не е само да стигнем до тая болест, а всъщност много преди това, колкото се може да бъде избегната. По принцип, когато имаме проблеми с червата, което е основен причинител на също много други заболявания, защото индиректно, когато нашите черва не са спокойни, имаме възпаление, това се отразява върху черния дроб, което означава, че се отразява върху кожата. Това е, между другото, едно от нещата, които могат да бъдат открити още като гледам кожата на човека. Защото кожата ни показва абсолютно всичко. Кожата на един човек е скенера на неговото тяло. Всичко се вижда през тази кожа. Няма причина да имаме разширени пори, сухота в кожата, пъпки или акне, целулит, задържане на вода, без да има причина и то основна. То реално в началото почва с някакъв много минималистичен проблем, с времето става много по-дълбок и почва да стават нещата хронични. Но това не означава, че не могат да бъдат излекувани. Така че, ако се открие някакъв проблем, което, примерно, възпаление много силно на червата, естествено, че бих съветвала пациентите да намалят или да изключат лактозата за известен период, но не само това излекува. То е комплекс от много неща. Намаляването на лактозата и замяната на трудно храносмилаемите храни в по-лесни. Какво значи това? Примерно, ако приемаме месо и имаме проблеми с червата, червено месо, бих го съветвала човек, ако няма, примерно, желязно дефицитна анемия, да намали приема на червеното месо и да го приеме повече на обяд и вечерта да замениме с нещо, което е лесно храносмилаемо. Например, зеленчукова пасирана супа, риба, авокадо. Естествено, че избягваме всякакви листни зеленчуци, защото още повече разразва червата и някои от плодовете и зеленчуците, така че не винаги това, което се води като здравословно и като правилно за хранене, е добре за нас. Диетата и начинът на живот се различава при всеки човек. Няма как това, което е добре за мен, да бъде добре и за теб. Затова много е важно да ходим при специалист, който да може да прочете и да разбере и да открие проблема, който причинява проблемите, които ти раздразват. Защото това, което ти дразни точно тебе в момента, може да не е причината за някой друг. За някой друг. Да. Добре, много хора в днешно време имат проблеми с автоимунните заболявания. Дали можем да излекуваме това нещо с начина на хранене и това, което приемаме? Нали, като... Автоимунните заболявания са вече много разпространени и със сигурност могат да бъдат подобрени, зависи. Не мога да кажа, че са излекувани, защото това е нещо, което зависи също от пациента срещу мен и също от това дали е хронично, дали до каква степен и кое е точно заболяването. Значи може да има проблеми с... Да почнем от друго място. Причината е стреса и лошия начин на живот. 3 неща трябва да бъдат сменени. Храната и менюто, двигателната система трябва да има повече движение, повече активност, и повече спокойствие. Имаме ли ги 3, със сигурност ще има подобрение. Тоест, в крайна сметка, идеята ми е, че все пак, ако човек си промени диетата и начинът на хранене, има как да се ще има подобрение. Ще има подобрение на 100%. Окей. На 100%. Има много хора, които като цяло имат, примерно, заболяване от тип диабет и така нататък. Могат ли също с храната да подобрят своя здравословен... Естествено, сега зависи дали са с инсулин или без, но със сигурност има как, ако не сме инсулинозависими, 100% можем даже да подобриме значително стойностите. Както и с холестерола. Сега вече виждам, че дори момичета, които са много слаби, имат проблеми с холестерола. И то защото предимно причината е при голям процент от хората, освен че е генетично, нали, фамилна обремененост, могат да бъдат причинителя стреса. Като цяло това, значи, може би генетично се предава от... Генетично със сигурност се предава, но също така има хора, които просто имат проблеми с... Те се стресират допълнително и там се причинява висок холестерол. Холестерол се причинява от стрес.
Да, и от лошо хранене, нали? Но има и слаби момичета, които са вече с висок холестерол. Да, това между другото. И много интересно. млади. И много млади. Много млади момичета. Добре. Какво мислиш за различните видове диети? Примерно лунна диета, кето диета или почасовото гладуване? Дай да почнем от частото гладуване, защото другите са... Ще говорим малко повече за тях. Mm-hmm. Аз съм за индиректно гладуване. Какво значи индиректно гладуване? Когато аз не знам и не съм видяла резултатите на един човек, винаги следа гликирания хемоглобин, ако искам да включа някой на така наречения intermittent fasting. Mm-hmm. Първо, колкото по-късно е гладуването, толкова по-добре. Нали? Говорим в по-късни часове, преди лягане, да има някакъв интервал от време без храна. Защото по този начин ни даваме много по-голяма почивка на тялото. Това е едно. Второ, много е важно да си гледаме колко е гликирания хемоглобин. Защото ако е 5,2 и по-надолу, точно тогава няма как и не е добре да се спазва intermittent fasting, защото организма го смята това като стрес допълнителен и гледа колкото си може да си складира по време на глада храната. Да. Другото, което е, иначе ако говорим за intermittent fasting, гладуването може да лекува, стига да се прави правилно. Изключително е важно след спазване на някакво гладуване да има захранване. Защото организма може дори да се натравя, ако от съвсем гладуване отиваме, примерно, нали, има хора, които спазват дори гладуване само на ябълки, само на диня, само на череши или само на плодове. Това е много рисково, ако не спазваме правилно захранването. Добре, като цяло почасовото гладуване, което примерно е 18 примерно на 6 или 16 на 8 или 20 на 4. Mm-hmm. Имаме горе-долу 3 типа такова почасово гладуване. Аз като цяло понякога практикувам 18 на 6. Тоест, прозореца, в който аз мога да си хапвам нещо, е 6 часа. Въпросът ми е, като цяло, когато прекъснем този тип гладуване, с какво е най-хубаво да се захраним и как да стартираме? Винаги, независимо дали гладуваме или не, ще говорим за 18 часа, добре, но независимо дали гладуваме или не, винаги е хубаво да се започва с зеленчук. Дори храненето, дори когато не сме на глад, винаги е хубаво да започваме с зеленчука, после протеина и най-накрая въглехидратите. Като, когато ядем някакъв десерт, е хубаво да бъде след ядене, а не преди. Да. А пак да говорим, кое за мен е най-доброто гладуване е 6 часа, ако може 7, ако може 8, но смятам, че не трябва да е повече от това, преди сън да няма храна. Ако искаме да стигнем резултати, понижение в килограмите, много по-добър сън, много по-малко умора, най-добрият начин да го направим е 6 часа преди лягане да няма храна. Така ще е лесно за всеки, но също и постижимо. И това нещо може да стане навик и част от нашия живот с времето. Това ще рече, че ние трябва да приключим вечерята много рано. Към колко часа? Ако лягаме в 12, в 6. В 6. Да. След 6 не трябва да хапваме. Не обичам да кажа час, да. Защото някои хора пък лягат в 8. Да. Други лягат в 10. Така че, ако искаме да отслабваме, да стигнем добри резултати върху здравето и върху килограмите, е хубаво да има 6 часа преди лягане без храна. Поне за период от 2 седмици. По този начин успяваме да създадем качествена почивка и много добра детоксикация на тялото. И цяло без нашето усилие, без добавки, без медикаменти, без абсолютно нищо. Добре, като цяло, примерно, каква да бъде последното ни хранене? Вечерята, да кажем, че ще е в 6 часа и след това не може да ядем повече. Зависи от неговия начин на живот, на всеки един. При някои хора може да бъде обяда, като обяд и вечеря, защото някои хора примерно стават
взимат нещо съвсем лекичко сутринта, после закусват, после взимат още една като малка закуска и примерно приемат основно ядене по-късно. А има други, които не. Закусват, обядват и вечерят. Реално те могат да приемат зависимо в колко часа и какво е било храната, защото сега да кажа някакъв вид вечеря, пък не знам какво са се хранили през деня, също няма да е много правилно. Но примерно да кажем един нормален човек закусва си нормално, примерно авокадо с филия и яйце, примерно. Да. Обядва си някакво ястие и вечеря, примерно, може да е някаква риба, може да бъде супичка, може да бъде салата, може да бъде някакво пилешко филе с някаква гарнитура, но вече зависи от проблема, който има. Не може да кажа, че всеки може да е правилно. Всичко, което ще кажа, че е правилно на всеки. Но това, което гарантирам, че ще има ефект, ако искаме бързи 2-3 качествени килограми свалени, и то в сантиметри, правиме супичка вечерта пасирана и така гарантираме, че ефектът ще бъде поне с 2-3 кг до края на седмицата. С 7 дни можем да стигнем този резултат. Нека да си поговорим сега за кето диетите. Между другото, напоследък са много актуални. Аз също съм правила кето диета, но ще ми е интересно, нали, да разбера от теб какво е твоето мнение за тях. Сега ще почвам да изброявам. Кето, pescatarian, vegetarian, високопротеинна, нисковъглехидратна и много други. Модерно е. Става модерна една диета. Супер, ние можем да ядем и пържени храни. Айде, ще ходим на кето диета. Можем да ядем риба и зеленчуци, да ходим на pescatarian. Или вече реших да спра месото. Ама хората не знаят. Преди да говорим за всички странични ефекти, които могат да се получат от кето или други диети, хората не знаят, че това е нещо, което им прави тялото все по-мързеливо. Целта от една диета не само да отслабнем, а реално да сменим лошите навици с по-добри. И да направим тялото много по-силно. Да работи по-добре. Да работи по-добре. Няма как, ако аз в момента ям 4000 калории и съм 60 кг, да намаля на 1000, да стигна до 55 и после какво правя? Трябва вечно да съм на тия 1000 калории. И вече като ям тия 4000, моя организъм ще качи килограмите двойно повече. Защото вече не е свикнал и станал още по-мързелив. Идеята от една диета да решаваме или да лекуваме проблемите, зад които се крият качването или намаляването на килограмите, защото при някои хора също има много, килограмите са и много ниски и искат да качат тегло. Не всеки иска Има и такива случаи. Има и такива случаи, макар и по-малко, но много е важно да гледаме, пак казвам, не до нашия нос, а малко по-дълго. Трябва винаги да видим какво ще се случи след като спреме съответния режим. Затова организма трябва да е запознат с абсолютно всички видове групи храни. Затова трябва да го вкарваме умерено и въглехидратите, и протеините, и мазнините, защото организма се нуждае от енергия, не нуждае се от добрите мазнини, да храним мозъка, защото мазнините участват в абсолютно всички процеси в нашето тяло. Не само. Може с качествени мазнини да намалим нивата на лошият холестерол. На лошите мазнини. На лошия холестерол. Съответно, не съм много за кето, защото хората го разбират както си искат и набавят организма с много некачествени мазнини и съответно, вместо да си помогнат, те си вредят. Много хора не знаят, че имат висок холестерол и изведнъж след кето диета се получава, че имат двойно по-висок. Защото смятат, че могат да ядат непрестанно кашкавал, пържено пиле, пържени меса и така нататък. Окей. Лунната диета, която е 24 часа, трябва да сме на... Не съм за нея. Никакъв случай. Защото 99,9% от хората не могат да си направят захранването след това. И това, ако в момента ядеме
една кутия бомбони, след лунната диета ще ядем по 2. Тоест, нашето тяло ще иска много повече, отколкото преди. А дори за хора, които имат инсулинова резистентност, не бих ги спряла изцяло от въглехидратите, защото когато не приемат качествени въглехидрати, организма търси бързите. И това са сладки неща, захар, шоколад. Затова умереното приемане на въглехидрати, особено в часовете от сутринта до примерно 3 след обед, би било полезно дори при хора с инсулинова резистентност. Как да се преборим с микробиома, в смисъл с възпаленията в микробиома? Почивка, повтаряме. Задължително хора, които имат проблеми с микробиома и с червата, трябва да им се създаде някаква почивка, за да могат сами да се излекуват. Задължително трябва да прибавиме пробиотици и фибри, защото пробиотици и фибри биха помогнали, особено когато е жива бактерия, не всеки пробиотик. Трябва да е веган, особено при тези хора, които имат проблеми с червата. Веган пробиотик с жива бактерия и задължително трябва да приемат фибри. Защото за да може да направим по-добре населено място от тази бактерия, трябва тази бактерия да я храниме с фибри и пребиотик. Освен това, задължително трябва да приемем редовно течности и вода. И не е въпросът да приемем вода в изобилие и то наведнъж, а реално трябва през целия ден да имаме поне по 150-200 мл вода на всеки час, примерно. И изключително е важно да добавиме в менюто някакъв вид тахан. Аз лично така помагам на хората да си оправят проблема с червата. Всяка сутрин им добавям сусамов тахан в закуската. Първата закуска винаги е сусамов тахан. След това е нормалната закуска, която също богата на качествени мазнини, вода задължително през всеки час и в никакъв случай не се използват лесно изгарящи мазнини в приготвянето на храната. Имам предвид, ползваме предимно авокадо ойл или масло от авокадо за приготвянето на ястията. Какъв тип вода трябва да приемаме? Минерална? Газирана? В никакъв случай да не е газирана. Имаме проблеми с микробиома, трябва да бъде всичко still water. Аз винаги препоръчвам да бъде алкална и трябва, за да може да излекуваме микробиома и всякакви видови възпаления в червата, трябва организма да бъде в алкална среда. За да стигнем тая алкална, това се създаде, пак повтарям, почивка от 6 часа. Ето, сусамов тахан вече за първата закуска, вода по 1 часа на ден, пробиотик и фибри. Добре, хора, които примерно имат много голяма киселинност в стомаха, какво трябва да приемат? Повечето хора, които имат проблеми с подуване и възпаление в червата, имат по-висока киселинност. Аз съм много против лекарствата, всякакви, които за намаляване на киселинността. Винаги препоръчвам по 1 чашка вода с сода бикарбонат и мед, като се разбърква цялата смес и се остава половин час, след това се изпива. Това действа точно за намаляването на киселините в червата. Добре, естествено да не забравим, че те като го правят това и после ядат всякакви пържени храни и полуфабрикати, няма това да се оправя. Прави също някакъв режим. Колко горе-долу като месеци може един човек да бъде на такъв тип диета, за да може да има някакъв резултат? До живот. Той всеки ден ще има Той в началото ще има отслабване, след това ще има регулиране, след това ще има навик. Това ще стане част от живота му, защото реално аз не му спирам от нищо. Аз му давам възможността да яде и хубавото, и лошото. Тоест при теб няма толкова глад. Няма глад. Няма в смисъл, ти даваш на пациентите няма глад, защото глада при някои хора действа точно в обратен резултат. Да. И вместо да им помогне, той им наврежда. И те искат да хапват и все повече и повече и повече. И всъщност трябва да премахваме. Нали знаете, една от грубите грешки, които хората правят, идват при мене, не са отслабна и какво си яла? Нищо. Точно по диетата. Викам, какво си похапвала? Похапвала така е. Похапвала е нещо, което влизам до хладилника, почоплям малко, връщам се, нищо не съм яла. Какво си яла днеска? Нищо до сега. Да, но си яла 3 пъти от това. Всъщност, вместо да ядеш едно парче торта, ти
от самата голямата торта си изял половината. Без да си осъзнаеш. Някой ти е черпил ядки, друг ти е черпил бомбон. Пила съм няколко напитки. Между другото, много голям повечето плюс. хора, които обичат сладко, си излъгват устата за сладко с кафе. Кафе без захар или с захар? Те слагат много мляко, послаждане и всякакви други неща, които... Защото те казват, аз не мога без кафе, те не могат без сладко. То не, че не могат без кафе. И това не е лошо и не е непоправимо, но в същото време не може от човек, който яде много захар, до никаква захар. Пак става постепенно. Това е както зависимостта към захар е много по-силна, отколкото зависимостта от хероина. Така че това е дрога. Да. Това е много сериозна зависимост, която трябва постепенно да бъде премахната или намалена. Човек трябва да има много голяма, как да кажа, воля. Не, трябва да има система. С система става. С воля само лека става. по лека, стъпка по стъпка, точно нещата така се получават. Така. Да, така е. Смисъл аз знам. Аз едно време много обичах сладко и лека по лека започнах да го отказвам, но ми отне години наред. Признавам си. Наистина е така. Добре. Много ми е интересно какво да кажем на нашите зрители, какво предлага кухнята на Анджи Казабие, защото там знам, че има много вкусни неща, много хубави рецепти, които са изключително здравословни. Значи, моята кухня е... Аз го вода по два начина. Обучение е едното и другото е улеснение. Защо обучение? Защото по този начин тая кухня ти обучава как трябва да се храниш, без да се лишаваш от абсолютно нищо. Улеснението е, защото човек, за да си приготвя и закуска, и обяд, и следобедна, и вечеря, изисква му много време. Съответно, тя е готова. Храната е приготвена с много качествени продукти, разнообразна е. Нещо, което е лесно достъпно, стига до нашия адрес без абсолютно никакво усилие и също така хем улеснява, хем ни дава резултати, хем ни обучава. Някои хора се хранят при нас за 1 месец и вече продължават сами да се оправят режима и други се хранят вечно при нас, защото така или че те се хранят навънка, а при нас има толкова голямо разнообразие и също така улеснение от към приготвянето. Повечето хора са, предполагам, много заети и имат много забързано ежедневие. Това си е вече смисъл почти при всички. Така че нямат време да спазват този тип на хранителен режим и няма кой да им го приготви. Така че при теб може да го... Да е готово. Да е абсолютно... И много... Ние понякога отиваме в столове или в супери и взимаме от готовата витрина някаква храна. Но никога не сме обръщали внимание на етикетите. Никога не обръщаме. Това е приготвена храна, прясна, но не е така. Само ако оглеждаме етикетите, които са залепнити към храната, ще видим колко много консерванти, отцветители и всякакви други продукти, които... Изкуствени неща, които биха навредили много сериозно на здравето. Да. И това са чисти токсини, които дигат нивата на възпаленията в тялото. Има ли нещо, което искаш да промениш в нашето здравеопазване, нещо, което не ти харесва? Защото предполагам, че имаш наблюдение какво се случва в другите страни и какво се случва тук в нас. За съжаление, все още в България можем да намерим много повече качество на храна, отколкото в останалата част на Европа. Това, което мисля, че не е възможно да се направи, бих премахнала всичко, което е свързано с пакетирана храна. Бих дала на всяка една фирма да има правилно обедно време и почивка, да могат хората не да се хранят на крак, а всъщност седнали и бавно, за да могат да имат удоволствието и да успява организма сам да се справя със съответното храносмиване на храната. Да имат достатъчно време. Поне достатъчна почивка. За да може самия организъм да си почине. Да, със сигурност няма да премахнат всички пакетирани и лоши храни, но мисля, че това е допустимо да всяка една фирма да дава достатъчно време за персонала да има обяд. Когато един човек пътува, нали, за един такъв тип интервенция,
правилният начин на хранене, дали помага на резултатите от въпросната интервенция? Хранителният режим със сигурност действа позитивно върху възстановяването от съответната интервенция. Това на първо място. Иначе, когато става дума за липосукция, примерно, на 100% задължително преди това с поне 1 месец да си спазват режим и поне 3 до 4 месеца след. 3 месеца режим. Задължително. За да може да поддържаме тези резултати и в същото време много по-бързо да се възстанови. Защото организма, особено след липосукция, задържа много вода и има нужда от помощ, за да може да изхвърли тази излишната вода, колкото се може по-бързо. И това става само с качествена храна. Бих искала да те попитам за всички бъдещи майки и настоящи. Какъв е правилният режим за една майка, която е бременна или ще кърми? За всяка една бременна жена в момента казвам, хранете се за един човек. Защото вие по принцип се храните за по няколко човека. Особено и ние жените хапваме малко повече от мъжете. Така че първите 3 месеца абсолютно от нищо не се нуждаем да дигнем като количество калории и храна. След 3-тия месец може да се храните с по 1 банан в повече, защото 300 калории са предостатъчни. И колкото се може, избягвайте от вечерята. Пак да си Ако почиваме по-спокоен след сън. 6 часа. По-спокоен сън. По-малко качване на килограмите, особено в последните 3 месечия. Хидратацията и по-ранното хранене е изключително важно. Това, че сте бременни, не означава, че може да хапвате чипсове и всичко, което е било забранено до сега. Като цяло, здравословна храна и повече вода. Храна, която храни бебето, а не тази, която не храни с мазнини. С депа, по-точно. Значи ние сме бремени, трябва да храним и бебето. Не вашите мазнини. За нашите зрители със сигурност знам, че ще им е интересно да разберат какъв е личния режим на доктор Анджи Касабие. Аз до някаква степен знам за какво става въпрос, но нека да го обясним за зрителите. Значи бих казала, че моя съпруг и всички мои близки почват да ми копират. Това означава, че нещо действа. Да. Значи сутринта, понеже съм имала проблеми с червата, съм ги излекувала, абсолютно без лекарства. Задължително всяка сутрин започвам деня с 1 или 2 чашки вода. Лично вкъщи имам алкална вода и затова си я ползвам нея. След това почвам с сусамов тахан. Нямам диабет в момента, слава Богу, и съответно добавям съвсем мъничко мед. На моето детенце му давам всяка сутрин по 1 лъжица мед, защото смятам, че това е за имунитет. След това приемам по 5 таблетки, защото не мога да понасям вкуса на спирулина. Взимам зелена и синя спирулина и пробиотик. Закуската ми основната е 2 часа след сън, като там задължително присъства или тахан допълнително, или авокадо, или зехтин. Може да бъде с яйце, варено яйце с малко зехтин и филия, може да бъде някакъв зеленчук с маслини и авокадо. Всеки ден е различно. И някои дни приемам просто смути, като добавям в смутито съвсем малко протеин, защото аз и тренирам. Съответно добавям малко протеин. Това ми е закуската. На обяд обожавам нещо, което се казва рибатон. Не знам защо. Ям рибатон или риба, като цяло поне 2 пъти в седмицата. Телешко имам поне 1 път. Зеленчуково ястие ям 1 път. И ние, понеже диванците сме познати с готвените ястия, поне 2 дена имам също ястие, което има и месо, и зеленчук. Но със сигурност всеки ден на обяд трябва да присъства 1/3 от порцията въглехидрати. Може да бъде бял рис, може да бъде картоф, може да бъде черен рис. Естествено, че когато ми се яде паста, не го избягвам, хапвам си в нормални количества. Не присъства пастата като цяло в менюто не повече от 1 път седмично. Това нещо трябва да е около обяд. На обяд, да. На обяд. Обяда ми е горе-долу между 1 и 2,5 горе-долу. След обед или взимам някакво сурово десерче,
правя ги вкъщи, много съм добра в тях, или правя някакво кексче от бадемово брашно, или плод някакъв, понякога просто го карам на някакъв чай или някакво смути. Вечерята тук вече много рядко се получава. Гледам да избягвам още откакто бях бременна в Райан. Избягвах максимално да вечерям, за да ми е по-леко и да избягвам всякакви качвания на килограми. Затова качих само 7-8 кг по време на бременност. Което е изключително малко. Значи, ям след 5-6 часа почти не вечерям. Ако нещо огладнея, взимам примерно или някаква салата от краставици, мога да взема някакво авокадо. Или... Което е много леко за организма. Нещо леко. Вечерята по принцип не ми е любима. Дори когато съм поканена на вечеря, много леко хапвам. Но има такива дни, които ям. Нали? Не е казано, че избягвам. Някой път, примерно, ми е пренатоварен деня и не успявам да обядвам, съответно замествам вечерята. Е нещо много важно, което присъства в моето меню. Това е келтската сол. По няколко гранулки пред няколко часа. Взимаме я заедно с водата. С водата. При всяка една чаша с вода? Не. Или не всяка една? Не, примерно 4 пъти през деня, 5 пъти, зависи. Какво количество келтска сол? Няколко гранулки, примерно 3-4 гранулки. Аз си взимам такава влажна, сива келтска сол. Къде може да я намерим? Предполагам, в всякакви биомагазини. Биомагазините, да. И не е скъпо. Да. Добре, и като финал на нашия разговор, какъв съвет би дала на хората, които ни гледат сега? Твоето лично послание към тях? Не спазвайте диети. Просто организирайте си менюто. Нека да има закуска, нека да има обяд, нека да има вечеря. Гледайте да избягвате тежките храни вечерта и колкото по-рано, толкова по-добре. И водата е изключително важна, защото 90% от хората не могат да различават жаждата от глада. И много пъти сме жадни, но си мислиме, че сме гладни. Това беше от нас за днес. Гледайте и следващите полезни епизоди на Зад кулисите на здравето с VIA Clinics.